Здравейте, приятели! Аз не съм Слави и днес ще ви представя 15 невероятни факта за България, след които главата ви ще пух! Знаете ли, кое е най-голямото село в България? Не е Ляне, не е Лозен. Казва се Айдемир и се намира 6 км западно от град Силистра. Знаете ли, че в София има повече паркирани автомобили, отколкото в движение? В Пловдив има Римски театър, където са се провеждали гладиаторски битки, а сега се провеждат концерти на поп-фолк изпълнители. В Пловдив има улица на име Сахат Тепе, където се намира часовниковата кула. Никой не знае защо тя никога не показва точното време. Знаете ли, кой е построил НДК? Естествено, баджанакът Веско Маринов. Сето тези две ръце. Зад мен може да видите бистишката скара, която никой не знае защо не работи. Обаче тук, освен да получите оргазъм на езика, може да получите и похвала от госпожа Коева за това колко добро географче сте. Знаете ли, че филе без лютеница е като кола без гориво? Просто не върви. Това е любимата закуска на всяко едно дете. България е родината на киселото мляко. Толкова автентично, че дори бактериите в нея си имат собствен паспорт и ЕГН. Баничката е закуска, обяд и вечеря. Ако можеше дори, българин щеше да изведе на среща. Всяка година в Перник се провежда фестивалът на кукерите, където хората се обличат като чудовища, за да гонят злите духове. А понякога и съседите си. Дружба съществува този интересен блок. Никой не знае защо и как е построен. Обаче можем със сигурност да кажем, че човекът, който живее най-надолу по средата, не му е много готино. Намираме се на улица Граф Игнатиев, известна с това, че тук трамваите се движат по-бързо и от колите. В Рила планина се намира най-високият връх на Балканите – Мусала, но повечето хора предпочитат да се качат до там с лифта. Знаете ли кой е живял в квартал Редута? Легендарният футболист на Левски Георги Аспарухов. Преди една година построиха този невероятен паметник в негова чест. Паметникът се намира в парк Гео Милев. В София има зоопарк, където може да видите животни от целия свят, включително и някои местни депутати по време на избори. Ако видеото ви е харесало, цъкнете един лайк, абонирайте се за ние нямаме YouTube канал. Искам само да вметна, че това видео не е направено с цел оценка или похвали, а единствено и само за забавление. Надяваме се да ви е било интересно и забавно. Здравей! Снимаш ли, бе? Ма ние нямаме лютеница. Има улица на име Сахат Тепе. Коя? Бактериите в нея си имат собствен... Не, бактериите! Че ме смеш. Айде, бе, продължавай. Толкова е автентично, че Толкова е автентично, че дори бактериите си имат собствен паспорт и ЕГН. Айде! Добре, стоим. Можеш дори... Мирите се за... Мания, чакай, ние нямаме YouTube канал. Да. Благодарим ви за гледането!